Регистриран ли се за кандидат за кмет? Ти не ме питай, защото нямаш право да ме... Това е кръгът на Иван Жабов, считан за един от най-скандалните и корумпирани кметове на община Средец. Пейо Иванов Георгиев, Барсалата. Заведено е досъдебно производство за заплаха на общински съветник, образувано от РПУ Средец, заловен за бракониерство. Петко Стоянов Джеджев с определение от 27 март 2012 година Върховният касационен съд отнема имуществото, придобито от престъпна дейност, на обща стойност 316 220 лева. Осъден за престъпление по член 214 от Наказателния кодекс – изнудване. Печели обществени поръчки на община Средец, ремонт на читалище Светлина, село Светлина, ОДЗ-2, както и парка в центъра на град Средец. Ангел Грудов Ангелов, монополист в печеленето на обществени поръчки от общинско предприятие Общински гори, в които са заложени конкурсни условия, на които само той отговаря. Един от най-големите ползватели на земеделска земя в община Средец. Последната му сделка е за купуване на 11 декара друга селищна територия за смешната цена от 2400 лева. Ангел Димитров Ташев, кметски наместник на село Факия, обвинен за бракониерство и отстрел на кошута, ползвател на общински пасища, и мери чрез съпругата си Иванка Ташева. Брат му Ташо Ташев е основен доставчик на дървесина за населението, на който е съставен многократно актове за нарушение. Милен Филипов Боянов, така наречения ромски кмет, назначен в община Средец, ресор Ром. Брат му Карамфил Боянов, Камбера, водач на листата на Дром. Говори се, че е разследван за продажба на контрабандни цигари в циганската махала, както и трафик на емигранти. Иван Вълков Кокаланов, председател на дружество Орловеца, разследван от прокуратурата за злоупотреба на финансови средства в дружеството. Младши разузнавач в гранична полиция. Обработва общински пасища и мери на името на жена си Ваня Едрева. Проверяване за злоупотреби с служебен автомобил за използване на роми и извозване на роми за почистване на пасища. Майка му Величка Кокаланова печели проект от МИТ Средец на стойност 195 000 лева. Къща за гости в село Факия. Иван Димов Георгиев, директор на БКС Средец, сключва договор за сметището в Средец с Валентин Костадинов Адамов, Валю Желязото, без правно основание. Жена му Красимира Георгиева печели проект от МИТ Средец на стойност 183 000 лева за къща за гости. Георги Георгиев Гец, крупен земевладелец в община Средец, печели 195 000 лева за закупуване на земеделска техника на фирмата на Гец Ги Агро. Синът му Веселин Георгиев чрез фирмата Вик Трейд печели 192 000 лева от МИК Средец за закупуване на земеделска техника. Известен е с изпращането на мутри, които пребиха концесионера на язовира в село Загорци, Димо Златаров и Митко Златаров. За награда получава концесията на общинския язовир. Валентин Костадинов Адамов, Валю Желязото, водач на друга приближена до Жабов листа. Политическа партия Щит наема общински мери и пасища, които не се почистват съгласно мерките. Собственик на пунктове за изкупуване на желязо и цветни метали. Предполага се, че работи с криминалния контингент от роми, които крадат цветни метали. Георги Бинков Бинката от село Дебелт, многократно лежал в затвора за изнасилване, кражби, пренабити номера на леки автомобили. Известен в село Дебелт като лихвар на изпаднали в затруднения роми. Жена му е осъдена за лихварство.